Приятели, вчера Тъкър Карлсън каза за Тръмп, че е почтен, хуманен и добър човек. Но ако той вярва в това, той, според мен, не е журналист. Той повярва в мита за Тръмп, силно му помогна да бъде избран и сега говори срещу това, което беше планирано още от самото начало. Тръмп, приятели, е собственост на Израел и винаги е бил такъв. Взе $300 милиона от суперционисткото семейство Аделсън, премести американското посолство в Йерусалим като част от тази сделка и в даден момент се е съгласил да подкрепи израелската анексия на западния бряг. Тръмп, приятели, не е почтен, хуманен и добър човек, господин Карлсън. Той е нарцистичен психопат, който според думите на своя биограф спрял да се развива като зрял човек още на 13 годишна възраст. Това казва всичко. Сега благодарение на хора като Тъкър Карлсън, Джо Роган, Ръсел Бранд, Алекс Джонс, Бен Шапиро и компания плюс Мъск, той е президент на Съединените щати, когато случващото се можеше да бъде и беше предвидено от всеки, който може да види през неговите лъжи. Трагично е, че такъв човек управлява САЩ. Този човек разпали вече 2 войни и ако не бъде спрян, може да разпали и последната световна война. Това е.